Здравейте, аз съм Кари, а вие сте с подкаста Кари Сколинг. Подкастът отново се връща към любимия видеоформат и съм много, много щастлива, защото имаше кратка пауза, в която се чувахме само аудио, но сега това се променя. Ние отново сме в Just IJ, -ja, която е специалното място, в което подкаста се чувства най-добре и вирее. И а, първият ни гост е също толкова специален, колкото и този първи епизод. А, защото а, е човек, от който, разбира се, можем да чепи много опит Димитър Барбатов е мой гост и с него ще си говорим а, не само за наученото в спорта, как го предаваме нататък, как превръщаме себе си в бранд. Той сега да не знае за какво ще си говорим. и а, колко е важно да бъдем добри модели за поддържание. Добре е дошъл в подкаста, много съм щастлива, че най сетне си тук, защото не беше лесно. Не беше лесно. Да, може да им кажеш историята в последствие по някое време, но благодаря ти за поканата. И се радвам, че се върнала към видеоформата, защото иначе нямаше да дойда. Не Али... ти казах. Така че а... сега сега така се чувствам уютно, добре ми е, мога да си разговаряме по всеки теми. Така че... Много се радвам и благодаря ти. А, благодаря ти, че така леко ни вдигна адреналина преди да дойдеш. Сега ще разкажа на хората. Седиме тук всички, чакаме Димитър Бербатов така в, в трепет и той се обажда и казва, виж какво, тук има ситуация, аз не мога да дойда. И Митко, монтажиста на, на този подкаст ми казва, той няма да дойде, той няма да дойде. Седим и се че има какво да направим, след което той се обажи и казва, ще дойда, избазиках ви спокойно, но всъщност да, но не а, много как истина. трябва нещата. Трябва не да, мога да, да ни... предадеш емоцията, която вкарах <същ> из цялото нещо, за да е достойно за Оскар и така нататък, за да е стресна. И последствие чаках малко, за да... защото знаех, че сега ще чуете какво да правите, разбираш <същ> ли? Имаше момент на почуда. И след това вече да успокоя, да кажа спокойно, аз не съм такъв човек. Така че ето ме тук. Ще си говорим за хубави неща и а, да, ще бъде много интересно. Аз много, много се мечтала да ми гостуваш. Ще ти помоля само да изпреш звука. Да измея, нали? го с И а, ти не се занимаваш с футбол професионално от известно време, няма да казвам доста време, но все пак той продължава да бъде част от твоя живот. По какъв начин? Ами, първо да, не се занимавам с футбол вече, то е известно. И за съжаление, живота на спортиста в един момент свършва. И то момент, като настъпи, ако не си подготвен за него, ще пострадаш известно време, може да пострадаш по-дълго време. Докато се подготвил, пак ще ти е трудно, защото една част от мен умря. Аз това правя цял живот, това е... Няма към голямата ми любов. Но най-първа любов, топката от както се помна съм, и когато свърши, това е някакъв ритуал, който си има от цял живот и после, ако не си готов, си с някаква дупка. И то затова има е много случаи на хора, които наистина не знаят какво да правят последствие. Докато си имаш някакъв план на действие и го надграждаш, последствие ще ти е по-леко. Кой както си го направи? Аз продължавам да съм близо до спорта, до футбола, по различни направления. Uh, сигурно може да стане въпрос, даже не може, сигурно трябва да стане въпрос в и за това, което се опитвам да направя в България за български футбол. Но отделно от това, постоянно пътувам с бившите ми отбори, а, uh, с Manchester United, хода и коментирам матчове, виждам се за стари познайници, приятели, с други, с които сме играли против тях. Така че припомним си старите времена и това е. Това са хубави неща. И благотворителни мачове играеме също, да се поддържаме един вид малко, така да си кажем, ето, продължаваме да го можем. А. Е, такива е неща. Колко е важно за един спортист някакси си да преоткрива а, какво друго може да прави, още докато кариерата му е в разгара си, защото, както каза ти, този период, между другото, наистина е много неприятен. Аз съм минала и бих е -е. казал, че все още съм. И а, е много-много трудно първо да намериш нещо, което да ти носи такава радост, такова усещане, каквото спорта да ти носи. И а, също така а, ти спираш в един... А, в, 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 в една възраст, която твоите връзници вече вървят по своя път, нали, времето тече много бързо и ти малко или много си като новороден в един свят, който сякаш... А... Да, обаче, сега живота за това е странен, различен, несправедлив, труден или, или, или хубав за някой, М защото, примерно, е футболът, спорт, световно известен, може би най-популярният спорт, а и ако наистина си се трудил, си имал таланта и си бил подготвен, когато късмета или възможността е дошла при теб, за да я използваш. В последствие, когато свършиш кариерата си, ще ти бъде малко по-лесно, защото ти, ако си умен и си натрупал финансово състояние, защото такъв е света, в който живееме, в последствие този преход ще ти бъде малко по-лесен, след като си играл цял живот, примерно в моят случай футбол, да, да можеш да, да преминеш към други неща, които правиш. И ако наистина си мислил по време на кариерата ти, за това как ще продължиш след края на кариерата си и си бил хитър, нека използвам тази дума, а, наистина в последствие ще ти бъде малко по-лесно да продължиш, да продължиш на там. Това го знам от личен опит, това го знам от наблюдения, това го знам и го съм го виждал от близки до мене хора, които в последствие се губят малко в реалността, и нали, не знайки какво да правят. И ако нямаш тази стабилност, която, пак казвам, футбола може да ти даде много, защото той е и бизнес, и, и популярност, и финансите носи. И тъй като в, а, света, в който живеем е много по-различен от света, в който аз съм израснал едно време, а, когато си направил така, че футболът да ти се отблагодари и си взел достатъчно от него, малко по-спокойно ще крачеш след това, след края на кариерата ти. А ти. Но пак трябва да си умен. Защото ако си мислиш, че мога да продължиш по същия начин, по който си бил, когато си бил активен футболист, тогава ще, ще пострадаш. Но пак е зависи да строго индивидуално. Да, ти си абсолютно прав, че всеки спорт в това отношение е различен. И а, е много интересно, защото когато а, се стремиш към големи резултати, този спорт се превръща в твой начин на живот и ти. Често нямаш време, смисъл ти си изцяло даден. И, когато си говорим за това как мери... А, в момента хората, които се занимават с спорт, трябва да мислят за момента след това. То е много трудно, защото ти нямаш достатъчно време за, за всички неща и най-вече фокусът ти трябва да е насочен върху, върху едно нещо. не говорим, че и треньорите все пак ни учат, а, че знаеш, кое... всичко останало е. А, кое е несправедливото? Че някой, някой, някой спорт, колкото и популярен да е той, нали просто да го харесват хората, той не се отплаща достатъчно добре на хората, които го практикуват. Ето Тай. това е несправедливостта. И ти може да си световен и олимпийски шампион, но като свършиш с това, ти остават само медалите. Само, че като отидеш в магазина, медалите не могат да ти купят това, което трябва да, да се храниш. Нали така? Ето това е несправедливостта. Докато при футбола, а, ако си наистина, пак повтарям, имал си талант и си използвал възможността, която си се отдали, след като свършиш кариерата си, може да си достатъчно добре, за да продължиш с живота си. Докато при някой, някой спорт не е точно така е това, това виждам на, на, на несправедливостта. А, има и също такава несправедливост, че не всички успяват да станат олимпийски шампиони и все пак посвещават живота си на спорта и Абсолютно. това е пък още по-голямо А, И ти, в смисля, докато, си, докато си тренирал, докато си бил в ВИХР-а си, а, си обмислял точно какво искаш да правиш ли? Или, а... След кариерата? Да. Защото каза, че човек трябва да се подготви. Не докато бях в Вихара си. Докато бях в Вихара си, а, съм се концентрирал единствено и това в момента. Какво си? Да, да бъда на ниво, за да мога да да, да допринасям за развитието на отбора и на себе си. А, и да радвам хората, които са били част от а, отбора, в който съм бил. Но вече в последствие, когато крачиш и растеш и се развиваш и трупаш и познание и опит и всичко и грешиш по време на това приключение живот, лека по лека в един момент, на базата на, на, на опит, на приятелства, на, на наблюдения, то, то в един момент някакси си идва и ти почва да мислиш за края, който наближава. Става ти тъпо, обаче трябва да го приемеш. Не го приемаш. Аз говоря за себе си. Не го приемам и искам да игра още и още и още, знаеки, че съм минал вече лимита си. И не съм същия, който бях преди. Обаче пустата любов към футбола, ме кара да искам да игра още и още. И знам, че не съм същия, обаче не. Опитвам се да си го втълпа, че аз мога, нали, мога, мога и продължавам и това на моменти носи а, проблеми, примерно носи за, за отбора или за съдборниците, защото тога, когато не си на същото ниво, като вече по-младите, по хората, които вече хвърчат около тебе, ти си... И забавяш отбора малко, да. може би. А, нищо, че името ти е там и носи някаква тежест цялото нещо, на моменти е трудно да, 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 да го пуснеш и да си кажеш, Абе, сигурно е време Не, да си тръгваш. И това се случва с много мои колеги, се случва и ще продължава да се случва. Разбира се, има такива а, футболисти, които са ам, изключителните, като Меси, като Роналдо, които продължават да играят на, на възраст след 35 години. Райан Гикс, който аз играех, също игра до 40. Нали, това са такива изключения на хора, които са и специални, но просто имат нещо в, в тях, което ги е довело до този момент да играят така продължително с кариерата си. Наистина. Аз също бях късметлия, защото играх до 38. Не мога да се оплача. Не мога да се оплача, да. Но, но бях преминал вече много а, след разцвета ми и сигурно трябваше да свърша малко по-рано, обаче. Пустата любов към футбола. Това е. правиш глупости, моменти. А кой си ти без футбола, мисли ли си, си за това? Защото знам, че когато един човек се. С... Защото спортът е просто, той не е просто професия. Наистина, той е начин на живота и ти в един момент, той си става част от теб и е много трудно да, да си се представиш без него. А пък в същото време е важно, защото трябва да можеш да, как да си кажа, да си даваш сметка, че имаш потенциал и за други неща и че в крайна сметка ти си повече от една професия, от, една, от един спорт. Така, кой си ти без футбол? Мисли ли си за това? Еми сега в момента футбола го няма т.е. не съм активен състезател. Следователно, сега е може би този момент, в който реално човек, след като свърши последната си кариера, може да си даде отговор на подобен въпрос, ако изобщо му трябва да си го зададе. Нарик, кой си ти без това, което обичаш да правиш? Uh -huh. Дали си празен някакъв, дали за нищо не ставаш, дали имаш други направления, в които може да се ориентираш и да си пълноценен и да допринасяш и за обществото, и за семейството, и за самия себе си да се развиваш. И аз си мисля, че и без футбола, сега, в този момент, съм ОК. Okay. Нали, опитвам се да допринасям и за обществото и да водя с пример и чрез фундацията ми, и в къщи, и, и при дъщерите ми, и в отношенията ми с хората, и със самия себе си, разбира се. Но, ако трябва да се върна назад и да си помисля, че мога да се оправя без футбола, сигурно нямаше да ми е толкова лесно. Абсолютно. Сигурно нямаше да ми е толкова лесно. Аз просто няма да казвам късметлия, но от ранна възраст аз знаех какво искам да правя и какво обичах да правя и това ме спаси от много грешки. Просто намерих от ранна възраст това, което искам да правя, моето призвание. Сигурно това е било момента, в който... А... С... Аз думата късмет не обичам много. Ами, много. може би наистина е късмет да намериш по-рано в живота си своето призвание, защото имаш повече време да му се отдадеш. Защо да е късмет? Защо а... да е късмет? А може и пък и да не е късмет, може да е осъзнаването, но в крайна сметка трябва да имаш и талант за това, но то за да бъде твое призвание, то е двустранно и ти можеш да се водиш в него, имаш таланта и то те намира. Не знам, може би ама... и късмет до някаква степен. Да, ама... <laughs> не ти харесва тази Думата дума. късмет не ми харесва, защото късмет е случайно, да да да, някакви такива. Важно е да, да, си, да си подготвен, когато се появи тази възможност. И да я грабнеш. И да се опиташ поне да я грамнеш, нали? Да не я пуснеш. Да, да, прочетеш, че това е възможността, която мога да, да ти допринесе за твоето развитие под каквато и да е форма. И аз затова казвам на децата и от фундацията, и на дъщерите ми, и на тези, които срещам и по улиците, или някой, който иска да си говорят с мене, или по лекции като хода, колкото по-рано някое дете намери това, което иска да прави, ама да го обича да го прави, толкова по-добре ще продължи да крачи през живота и грешките ще му бъдат по-малки. Защото тогава съзнанието ще му бъде... Нали, той трябва да е обсебен. Ти трябва да си обсебен, ако искаш да успееш това, което правиш, ама да си наистина добър, трябва да си обсебен. Това е всеки ден, всеки ден, всеки ден. И компаса ти да сочи в правилната посока. Да, разбира се, че ще ходиш наляво и надясно, изкушения ще има, докато подрастваш, това е живота. Но обаче винаги си следваш компаса и да знаеш на къде те води. Но аз говоря отличен опит. Това е, това е моето преживяване. Може да не работи за всички, но при мене проработи. Аз бях като обсебен. Не исках да ставам футболист. Това е. <съща> а колко е важно този пример, какъвто и да е в живота ти, в смисъл житейският опит, през който, който всъщност ти си събрал, колко е важно да го предаваш нататък и ако е важно как го правиш ти? <съща> То пак зависи. Винаги е строго индивидуално и различно. За те по-скоро тогава. Защото всеки си има неговата среда, в която се движи и преподава, да речем. И когато в моя случай футбола ми е донесъл много позитиви и световна известност, аз един вид не че съм длъжен. Но усещам така, че трябва да, да, да го да предавам нататъка с, с начина по който аз живея или говоря или се държа. Всичките ми минуси, разбира се. Всички сме хора, всички грешим, допускаме грешки и продължаваме да го правим. Но аз, имайки тази платформа, която имам, не само в България, а и по света, се опитвам така винаги да, да балансирам или да правя нещата, че едно време показвайки какво мога на терена едно време беше малко по-различно, защото нямаше Instagram, Facebook и така нататък. но сега вече, когато са толкова разпространени чрез тези платформи или чрез личен опит, чрез фундацията ми, чрез интервюта или подкасти, да се опитвам да давам и предавам моето съобщение как аз съм успял, какво ме е амбицирало мене, защото аз постигайки това, което съм постигнал, в момента начина ми на живот е добър. Но аз съм минал по пътя, крачил съм, за да се стигна до тук. Успеха ми не се е случил. Е, така събуждам се и искам утре да имам еди какво се, Защото сега днешната младеж, и аз ги виждам, голям процент от тях искат бързи успех. Ако може утре, аз да карам като колата на Бербатов. Само, че колата на Бербатов, за да стигна аз до нея, аз съм извървял крачките и етапността, за да стигна до там. Тоест пътуването е най-важното. За да оцениш наистина успеха, трябва да минеш по всичките стъпки и с провалите и с успехите и така нататък. Ти не може от днес за утре. Защото тогава няма да можеш да оцениш успеха, няма да можеш да го понесеш, нито да го контролираш. И те са много нюанси на цялото нещо, което м на моменти е трудно да се разбере. И ако имаш хора близки до тебе, които да ти помагат в тези моменти, със съвет, а каквото и да са до тебе, ти тогава може би ще ти е малко по-лесно. Но, но не винаги може да чуеш. Или да искаш да разбереш това, което ти се дава, или ти, или ти се казва. Ами понякога ти трябва да минеш много често, особено докато си млад, както ти споменах Да, обаче. ти да, да го преживееш, за да. Да, ама защо някои неща трябва да ги преживееш, когато са очевидни грешки и те ти казват, че са такива? При нас казвам на децата ми, кои са очевидни грешки. И се опитвам да им кажа, слушай, ти това там <сък> е проблем, това е грешка. Аз го знам, минал съм от там. Два дни по-късно те децата ми правят абсолютно също. Ами, аз си мисля, че когато става въпрос за деца и за родители, а, аз също, как да кажа, дълго време съм подценявал това, което моите родители са ме съветвали и конкретно майка ми, но а, си мисля, че е много важно да го видиш, в смисъл друг, друг човек да ти го каже по този начин, разбираш, защото твоите родители малко или много ти започваш да осъзнаваш техните думи, когато станеш малко по-зрял. А И за това е важно какви са нашите модели на поддържание около нас. Тоест, аз ако го чуя конкретното послание от майка си, докато съм на 17, сигурно ще съм ех. Ако го чуя примерно от Димитър Барбатов, може би ще съм е, той прави прави, Това искам да кажа. Ама, ама това е грешка. Сега, грешка защото на... много, много известни хора говорят откровенни глупости, като, като, като ги видя, като ги чуя или където и да са. И си вярват на всичкото отгоре. И тези хора, като предадат неправилното съобщение към подрастващите, а в същия момент майките и бащата ти дават точното съобщение, ти отиваш в грешната посока. Това не мога да приема. И затова е много важно, когато си, как да кажа, популярен човек, какво ти да значи това в днешно време, да имаш отговорност за посланието, което предаваш. Нали? Защото много млади хора, <сълт> или не толкова млади, то това не е вече толкова важно, те слушат наистина. Ама... И тук говорим за някаква лична отговорност. Разбираш, това не е нещо, не е нещо което не, всеки човек просто трябва да я поеме. Така е, тази но... отговорност. Но лошото е, че не осъзнавайки, когато говориш глупости, тогава е проблема. Да, подвеждаш хората, абсолютно да. И ти се дава платформа за това нещо. Но трябва да също време да разбереме, че светът, в който живеем сега, е напълно различен от преди, в който аз съм израснал. И трябва да се адаптираме към този свят. И за това хората, които наистина искат да кажат нещо, имат какво да кажат, извинявам се, имат какво да кажат, стойностно нещо, правилното нещо, на тях трябва да им се дава платформа, за да могат подрастващите да знаят кой да следват. Ако се бунтуват срещу майка си и баща си, което е нормално, разбира се. За да знаят кой съвет да вземат. Но тъй като информацията има навсякъде вече, ето, ти правиш подкаст. Тоест, подкасти наляво, надясно. Вече. Модерно е. Само аз сигурно нямам подкаст. не, не съм сетил да си направя. Но участваш моя. Ето, вземам ти го. И навсякъде, където погледнеш телефон и така нататък, подрастващите взимат някакви примери. И те си избират от кой да ги взимат тези примери. Това не мога да контролираме. Но трябва тези, които наистина има какво да кажем смислено, да бъдем постоянно в полезрението на младите, за да могат те наистина да осъзнаят, да, ето, Димитър Върбатов успял и то на високо ниво, световно ниво. Може би, ако нещо чуя от него, ще ми помогне по моя път, нали? Абсолютно, да. А, и в това отношение, колко е важен личния пример, не само това, което говорим, а имиджа, който сме си създали, нали, това, което живеем, както се казва. Пак ме питай, обаче, по различен начин, защото не можа да го разбера добре. Искам да кажа колко е важен личния пример в предаването на посланието, което е така важно. И под личния пример нямам предвид нали, тук да си говорим, а начина по който ти сам за себе си живееш. Енергията, която излъчваш, всичко това, което правиш. Разбираш ли? За... Защото наистина. Да кажем, че има хора, които казват, че правят неща и че са хубави, и, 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 обаче не ги правят. Есть, всъщност за живота си. Имаш предвид да подкрепяш с действия това, което казваш, с да, думи? Да, да. Аз ще съм водещ другия път. <laughs> Знаете. Хората ме разбраха. Мисля, <laughs> че ще, ще те разбрах. <laughs> Добре. А, разбира се, че е важно, иначе с какъв си лицемер? Ако ти говориш едно, пък <laughs> правиш друго, лъжец. И затова аз преди малко нарочно казах, че има и такива хора, които браштоляват се възможни глупости и, продават се възможни неща, но в същото време не ги правят и не живеят живота по начин, по който искат да го, да го правят или го казват. Затова за това и личният пример е важен. И пак повтарям, всеки си с минусите и с Всички сме така, всички сме хора. Но когато някакви неща а, казваме, говориме а, и, и ги даваме като правилни, трябва да се опитваме да ги правим и самите ние. Ето аз, когато имам възможност, постоянно обяснявам на младежите. Без балони, без алкохол, без цигари, без наркотици, без какво беше, ма другото, райски газ. Ето са възможни глупости, които аз никога през живота си не съм си позволявал. Никога. Защото и, и на дъщерите ми обяснявам, или на Но, бе, някакви младежи срещам по улиците, просто ми е интересно да видя какво ще ми казват. Или ги виждам как пушат пред училищата. Е, такива партъци. И отивам и просто и момичета. И кам добре, кажете ми сега, какво ти дава ти да пушиш? Защото ако те прави по-умен, ако те прави по-красив или нещо от сорта, да, и аз ще пробвам да видя какво ще стане. Не, просто ги провокирам, за да видя какво ще ми кажат. И в същия момент аз знам, че няма какво да ми отговоря, защото това е навик, това е гаден навик. Защото навиците, то, то всъщност човек е изграден от навици. И или имаш правилните навици, повечето, и имаш някои грешни, или пък обратно имаш само грешни навици много са важни тези неща, когато можем да ги подкрепяме наистина с, с действия, които ги говориме. Са не винаги се получава. Разбира се, че на момент има и разминавания. Не карайте бързо. Пазете се по пътищата. Само че аз съм мъж. Ти караш ли? Да, шофирам. Много добре. Аз съм мъж, нали? Нормално да кажа, внимателно пъш. Но има моменти, в които аз също карам бързо. Изнервям се. Псувам. А не бива. А, абсолютно. Но ето давам пример, че всички по този начин може да действаме в един определен момент. Бързаш за някъде. Нещо се случва, всички сме хора. После ми става тъпо, разбира се. Много ми става тъпо. Обаче си казвам човешки грешки. Но основните а, неща, особено при подрастващите, които избрих преди малко, тях не търпа никаква толерантност. Някой, ако някой ми каже какво има полза от тях, просто няма какво да отговоря на този въпрос. Няма. Но това са гадни навици които трябва да бъдат изкоренени. Ако трябва, да са закон, с нещо. Можем да ли да поговорим малко за уроците, които спорта дава? И това всичко, до сега да урок, бъд... досадят, говорим един вид. Но не тези конкретните, които идват от спорта, защото а, нали, говориме си за това как ето той изградил теб, изградил е твоя характер и начина по който сега живееш. Нали, каза, че през спорта живота ти е доста по-добър. Но а, всеки си взима лично за себе си някакви ноу-хау, които са много специфични. Примерно, аз имам от леката атлетика нещо, което е различно най-вероятно от твоя ноу-хау. Има се. Чакай сега аз те питам. Какво, с, какво те? си да кажи ми какво си от леката атлетика? Ами, какво съм взела от леката атлетика? Първо а, се научих, че нещо, което лично за мен винаги ми е било много-много трудно. А, е да чакам. Да чакам с идеята, че дори това, което искам, може да не се случи. Нали? Идеята е, че да, ти полагаш някакъв труд. Стреми се към нещо, но то не ти е на 100% обещано. Стоишко, И ти трябва си, да приемеш това. Изградила И... си търпеливост ли? Опитала, Какво? Съм се, опитала съм се да изградя търпеливо. Да. И това продължава да си е някакъв проблем, защото аз съм от тези хора, за които ти по-рано споменах, които искат бързи резултати. И това е нещо, което mm -hmm. спорта ми пом... Помагаше ми дълго време да пречупвам. Още го боря се едно, но това е едно от нещата, които конкретно... Сега, защото не мога да говоря за всички спортове. Това е спорт, който да, аз да, съм да, тренирала. Да. И а, тъй като съм полагала супер много усилия, има моменти, в които направила съм всичко по веригата, което е трябвало да се случи. И има моменти, в които трябва да перформна, както се казва. И нещо се случва или не се случва както трябва. И, нали, особено когато си по-емоционален, приемаш го тежко и така нататък. И, и въпросът е, че каквото и да правиш, идеята е, че ти искаш го, правиш всичко възможно, но трябва да приемеш идеята, че може и да не се случи точно така. Нали? Това е нещо, което съм научил от спорта. Това ли беше? Това е едното. Сега си ти наред. <съща> не ми продължи. <съща> а, права си. Търпението също се изгражда в спорта. Търпение за резултати или за, в моя случай, за следващия матч, който ще бъде по-добър. Или за последващия матч, който ще бъде по-добър. И ти трябва да търпиш, докато дойде той. Нали, ли да, докато вкарам аз гол, имал съм много периоди, в които не мога да вкарам гол и трябва да се науча на търпение, че ще дойде пак и пак ще вкарам гол. А, така или че, може да не дойде. Или може да не дойде, но, но пак че... търпиш. И търпяваш, търпиш, си казваш и работиш здраво през същото време. И не седиш и не търпиш и се вайкаш и се правиш на жертва. Работиш, за да може в последствие да дойде пак момента, в който да си подготвен и да го сграбчиш. И да, да покажеш какво можеш всъщност. Това в същото време изгражда и дисциплина защото ти търпиш, чакаш си момента, обаче се трудиш. И това всичкото е под формата на дисциплина. И постоянство, и над. те са вплетени няколко качества в цялото нещо, които аз съм извървял по този път и знам, че са ми помогнали. Всичките, които изборих до тук. Най-вече ината. Ината да, когато си в трудна ситуация, да го впрегнеш той ината и да си кажеш не не, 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 не. Не трябва да е така, трябва да, да се опитам да го променя това. А според тебе това качество изгражда ли си или ти си го носиш? Защото а, не мисля, че във всички случаи може да се научиш да си толкова и или толкова търпелив, разбираш. И понякога си мисля дали пък някои хора не се раждат с... Мисля си, че докато... Може, не знам, сигурно може да се раждат, нямам представа. Но... но, лично при мен докато... докато, растях и минавах през някакви ситуации, които ме поставяше кариерата и живота, и аз тогава не съм осъзнавал какво всъщност се случва. Ти някой докато си в самия момент, някой те гледа отстрани, ще си каже, вау, как го правиш, какво правиш, само че ти си вътре в момента, т.е. ти не осъзнаваш, че правиш нещо много както трябва. После като се върнеш назад във времето, тогава си правиш и си навързваш точките. Но докато съм разтял и съм се градял като личност и като характер и съм минавал през някакви неща и силно в стъпка по стъпка ми се е формирал и този инат. Дали през трудностите, дали през хубавите моменти, защото ти имаш хубави моменти, а, тогава има два начина. Или си казваш, ей, аз съм най великият или казваш, да, направих нещо, давай към следващото. Давай към следващото. Дали, това пак е дисциплина и пак е и над да продължиш напред. А оставаш ли в момента, в който си направил нещо? В смисъл, оставаш ли достатъчно, че да му се зарадваш наистина? Защото малко, това е другото, което го има в спорта, и на което според мен да. спорта ни учи, че постоянно има следващото. Ти никога а, не оставаш тук да се зарадваш на този успех, сега ще кажа. А пък в същото време, когато е провал, поне при мен беше много по-дълго оставах в него. Разбираш, много по трудно ми беше да се да. оттърси от него, отколкото да се зарадвам на успеха. Сигурно всеки спорт пак е, е, е различно. Примерно, в футбола при мене беше така. Едно, а докато, докато бях още млад и крачех нагоре към моята стълба, към моята планина и изкачвах, и успехите, които трупах, ме, ме, ме държаха по-дълго време. По-дълго някакси им се радвах. И, и когато изкачих планината и стигнах в Манчестър Юнайтед, и като влезнах в съблекалнята на шампиони, и започнах да съм около тях в тази среда на шампиони, и започнах да се изграждам и аз като шампион. И тогава вече някакси виждаш как на моменти, кой както го приеме, разбира се, леко е роботизирано успеха, е роботизиран, защото ние печелиме титлата. Първа за мене медал шам, нали, в, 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 в Премия Лиг в Англия. Това е велико нещо. И аз се радвам, обаче в същия момент, в средата в която съм, виждам как тези шампиони, които имат много повече медали от мене, също изпитват радост, но тя така е момент най-кратка. Защото на следващия ден сме на тренировка и знаем, че следващата титла не чака. Тоест имаш много кратко време, в което да оцениш какво си направил защото си в момента. Оставаш го медала, отиваме към следващия. И чак когато свършиш с кариерата си, тогава може да седнеш, да се обърнеш назад и да видиш така на спокойствие да си кажеш, ето това успях да направя. Докато си във вътре в екшена малко трудно на, на такова ниво, в което аз съм бил. Нали, това успях и ми направи впечатление още от така, когато печелехме мачовете и печелехме супер чукни петни, дай петни, така нататък. Следващия. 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 Винаги беше следващия. И малко едно роботизирано, в което наистина на моменти нямаш толкова време да зарадваш на това, което си спечелил. А както казах ти по-рано, много важен е пътят, нали, който минаваме. Това го осъзнаваш, осъзнаваш, че пътя е важен след кариерата си или там вече докато малко или много претръпваш от успехите на толкова високо ниво? Пъл... Пак е индивидуално според мен, защото специално в футбола има такива редки случаи, в които един футболист е толкова специален. Меси, Роналдо, Бапе в момента, Халанд. Те са толкова специални. То се то се вижда. Те просто... Аурата им е футбол. И те, те на, на ранна възраст още са осъзнали много повече неща от техните връзници. И знаят какво да правят автоматично, дори не е нужно да им го обясняваш и да им го казваш. Те знаят кое е правилното и кое не е правилното. Дори да правят грешките, те им се отразяват толкова, защото талантът им е толкова голям, че той ги предпазва от тези грешки. И те са тези 1% които се раждат много рядко, нали, назад във времето с всичките други големи футболисти. Докато при другите 99%, или айде 90% да кажеме, там вече трябва да знаеш, докато растеш, моментите, в които се намираш, как да реагираш, как да си го постелеш, как да си го изградиш, как да реагираш при грешка и ако няма кой да ти помогне, сам се учиш от грешката или сам си помагаш. И изборите. Изборите, които правиш, ще определят кариерното ти развитие. Това е много важно. Нали има една такава приказка, че ние сме изборите си. Ние също да той же живота въжи. Живота, да. да. Същото е. Същото е. И ако аз, примерно, при мен лично интуицията винаги ме е водила Навсякъде, където и да отида. Винаги. Просто интуиция ли е, знаци ли са, наречи го както искаш, просто ми говори и знам, че трябва да направя това. Дори 90% от другите хора да, да мислят, че другото е правилно, аз усещам, че ето това. Аз ще изслушам, ще те чуя, ще уважа това, което казваш, но вътрешно аз знам, че това е правилното. И да не казвам голяма дума, но в повечето пъти интуиста никой не ме е подвеждал. Аз според мен открепва, колкото повече да е слушаш. Нали, така? И, не съм се задълбал, честно ти кажа. Просто я слушаш. Слушам я, после си претеглям, може би, след това а, да видя какво съм направил, що съм направил. Въпреки, че аз много мислям нещата на моменти, в определени други ситуации, ако наистина чуя, и, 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 то чуя, звучи малко, нали... Еми, I mean, I mean, аз те разбирам много добре. Да, усещам го и действам. Усещам го и действам, защото знам, че е правилното. И това още от, от малък е било така и, и навсякъде. И а как си се умял да се съхраниш? Говоря чисто ментално, защото когато а, работиш, защото флобова, в крайна сметка е имам твоята работа да, да, на толкова, толкова високо ниво, където има толкова най-различни интереси, има толкова много намесена чужда оценка, разбира се, за твоята да. работа и тя е важна. Как си се умял да се съхраниш? Тоест, например, хем да. А, Приемаш чуждата оценка, хем, да я оставяш да седи на страните и ти да знаеш кой си. Нали? Това е много трудно. Това е много трудно, особено в спорт, който е следен по цял свят и е много популярен, като е футбола. И когато в моя случай, когато вече отидох в Манчестер Юнайтед и те платиха за времето си толкова много пари, това е тежес. И особено ако си от хората, както в моя случай, в които си мислеха, ама как ще плащат толкова много, хора, а толкова много пари за мен тези хора? Така ли си си Да. Това, 30 милиона, това бяха много пари тогава. Сега, разбира се, като виждам какви пари дават за определени Не, си, футболисти. за това време. Да, смисъл... но ти дам пример, че съм правил грешка. Не е трябвало да мисля по този начин. Защото виждайки сега сумите, които се харчат за футболисти за определени футболисти, казвам Димитра, Димитре, Димитра, Димитра. <сък> ужас! Защо трябва да мислиш така? Но това е качество на хората, които на моменти така се подценяват. подценяват се, в определени ситуации. Ама това са тези, които мислят и умислят нещата на интелигентните хора. Не, че си правя комплимент, но по принцип това е качеството на тези хора. Тези, които не мислят толкова, карат през простото и, и каквото стане. Въпреки, че е тук е баланса и хаоса на моменти, когато човек или аз обяснявам, защото аз също мога така, карал съм и така, давай напред здраво, па да видим какво ще стане. В същия момент само мислял, какво ще стане, ако направя така, ако направя така, Тоест, търса баланса между двете. И до, и до ден днешен търса баланса между двете. А, така че, е, това беше тежест за мен едно време, защото си кам, как ще оправдам с такива пари? Те хора, които си мислят, аз ще взема топката от моето наказателно и сам ще мина всички, и ще вкарам гол. Те сигурно това очакват от мен. И като не се случи, ти започваш съмняш да съмняш в себе си. И като не си вкарал гол в 2-3-4-5 мача. И си казваше ми сега, какво правим? Те сигурно хората са си мислят някакви глупости за мен. Сигурно си казват, ама защо платихме толкова пари за мен? Почва да си вкарваш негативно мислене. И то за това какво другите си мислят? Абсолютно, абсолютно. Ти без да знаеш, ти предполагаш, хипотезираш тук нещо и, и страдаш във фантазията си. Да. Което е абсурдно и се натоварваш и не мога да спиш и отиваш на тренировка като парцал, не мога да тренираш, после два матча, ти не си готов. Тоест, аз съм минал тези етапи. Как се справи с тях? Ами сам със себе си да. То е ясно, че опита, нали, да учи постоянно, но в mm -hmm. също, също, същото време, нали, как си се изтренирал на психологическо ниво. Пак строго индивидуално, но лично при мен, най-вече аз винаги съм търсил сам да, да си помогна на себе си. Винаги, винаги, винаги. Не си искал помощ чужда? Никога. Още тук, когато тръгнах от България, от а, а, това, което ми се случи с Мача Слевски, още от тогава съм се изградил някакъв минал стена или балон, но навик сам да си помогна на себе си. Първо, винаги, аз какво мога да направя, за да си подобря аз моята си ситуация. Ако не мога и си призная пред себе си, че не мога, нали? защото аз си вода диалог с себе си. Димитре, може би трябва да потърсим съвет или да потърсиш съвет от някой. Тогава го правя и се е случва. И ако, и ако човек има добри хора около него и са правилните хора да му дадат правилния съвет, да, ще му бъде и по-лесно. Но лично за себе си винаги първо, първо сам да си реша проблема. А, и когато съм изпадал в такива ситуации едно време, а, когато един футболист не вкарва голове, не играе добре, не играе изобщо, защото треньора не го пуска, страда много. Аз страдах много. И тогава единственият вариант, който имаш е да бъдеш здрав тук горе и да се трудиш. И тогава пак влизат в игра тези качества, които преди малко ти казах. Ината, дисциплината, упоритостта, постоянството, да, да, ги впрегнеш и да се опиташ да, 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 продължаваш напред, защото на моменти футбола не е справедлив, защото то не зависи дори от тебе. Защото ако ти си в добра форма, обаче треньора каже, днес няма да играеш, той ти спира устрема. И ти на следващия матч, той ти пада устрема и не може да бъдеш по същия начин, както си бил, когато си вкарал примерно няколко гола. Затова е толкова деликатна темата и балансът е трудно да се намери, защото на моменти в професията ти не е в твоите ръце, а, а, се решава от някой друг, в случая треньора. И чуждата оценка. Ми чуждата оценка сега... е неговата и... оценка, примерно, вече в този момент. Да, но, му, но... да, но смъс той смъс дори той, той, я прави не на базата, че не, че не, си добър футболист, а на базата на, на, на схемите, които се там играят в футбола за, за, определения матч и така нататък. А той дори самия може да направи грешка в тази преценка. И обаче тогава ти не мога да върнеш свършило е, бе. Свършило е и ти си съжаляваш. Там концентрираш си, продължаваш, гледаш за следващия матч. Търпението влиза в роля, защото чакаш си момента. Ето те качества пак влизат в, в игра. Кой е най-ценният, може би, най-ценният, не искам да казвам, но в такъв момент по-предизвикателен съвет, който е работил и си си казал ти на теб, нали, този вътрешен диалог, за който преди малко не, казах. Не, това, това не е като филмите, между другото. Не е ли като да вляза близък с облеканата треньорите <сълт> и, на надъхват и всичко е корено различно. <сълт> и ти по този по същия начин главата си, си сядаш, гледаш <сълт> в една точка и ставаш по-силен. <сълт> не е и така. Музиката назад е вон, налей, ти... И музиката на заден вон, нали? И ти... има ги тези моменти, разбира се. И живял съм ги. Но те са малко по-различни, колкото на филм. Сега аз съм голям фен на филмите. Аз филмите са ме инспирирали и са ме мотивирали, и продължават да го правят. И понякога актьорстваш. Абсолютно. <сълт> Абсолютно, а, но знам, че в истинския живот нещата са малко по-различни, дори да има допирани точки. И ми се е случило, разбира се, падали сме, губили сме матч, влиза треньора, говори някакви неща, които се опитват да те надъха, или преди матч ти говори за живота като цяло и колко си трябва да сме щастливи и благодарни за това, което правим и така, да, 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 и те манипулира по някакъв начин, за да се надъхаш. И това са нормални, нормални моменти, но някой да дойде, и, и, и така, така да седнем и да гледаме в. Не, ти за такова. себе си, ти за себе си, по-скоро заради този вътрешен диалог, който кази, който аз мисля, че е супер аз постоянно си в главата ми Себе тече. си винаги. А... За себе си винаги. Винаги аз съм го разказал и в книгата си, че при мен нещата се случвали. А... Просто съм попадал в ситуации, в които съм знал: знал, че трябва да, да, да направя нещо. Примерно, както описвам в книгата си, ситуацията, в която. А... Се, а, ми трябваше момент, в който имах нужда от мотивация. И от някъде трябваше да намеря тази мотивация. А, и бях точно в такъв гаден момент бях. И си взимам списание и почвам да си го чета на английски, така си практикувам и английски, аз съм в Германия още, това е 2002 година. И намирам една страница, пише Impossible is nothing. Нали? Бати клишето. Оп, извинявам се. Клише, нали? Обаче ето, клише, което мен ме вдъхнови. И аз си казвам, ама как го е, разбира се, всичко е възможно. Как? И си го късам и си го залепвам на стената над спалнята, за да ставам всека сутрин с него, да си лягам, да всяка вечер с него. Просто да ми предпогледа и, и да ми напомня, всичко е възможно. Е, елементарен пример. Ето това ме вдъхновяваше тогава по това време, за да мога да, да продължавам напред в трудните моменти. И всеки може да намери вдъхновението в, в, в ако ще посредствени неща или в клишета, просто да знаеш, че работи за тебе, без да се притесняваш от, от хорската оценка. Това е много важно. Ако работи за тебе, прави го. От примери, мога да ти дам колкото искаш и, и за други неща от професията ми. Ба, порано каза, че, че е важно да си говорим за, за българския спорт и за неговото състояние. И съм съгласна. Според теб, а, каква е ролята на спортистите и то... Не говоря за успешните спортисти, които нали, понякога тотално сменят своето направление и може би е добра идея дори да решат да правят нещо конкорено различно, все пак по някакъв начин да предават спортния си пример или да подпомагат по някакъв начин да, да знам всичко това, което тук леко замира. А, и знам, че това е много важно за теб. Ти са всичките си инициативи, а, си супер си активен и, и, и не спираш да го правиш. Но какво можем да направим ние, спортистите? Старите спортисти, тук Старите. в кавички са... За да направим условията тук. За спорта? Да, за спорта говоря. Изцяло за спорта. Сега аз а... не мога да говоря и да... да се правя компетентен за проблемите и за това, какви са решенията за а... другия спорт, освен футбол. Просто ще изглеждам жалък да давам мнение и компетентност за далека атлетика, за волейбол, за баскетбол, при положение, че аз цял живот съм бил футболист. Тоест, аз това разбирам. И се надявам повече хора да осъзнаят факта, че когато си компетентен в своята област, нали, хубаво е там да си седиш в, в, нея. Не да отиваш и обясняваш за други, друг вид спорт и колко, какво трябва да се направи. А докато за, футбол за футбола в България, публичлен е факта, че аз се боря за неговата промяна и за това да бъда президент на Българския футболен съюз. И това е тежка битка, това е мръсна битка, това е битка, която върви вече от доста време, но аз имам късмета да имам добър екип със себе си, както и Штилян Петров и Мартин Петров, след толкова години заедно на терена, сега сме заедно извън терена и се бориме, тъй като цялата футболна общественост иска такава промяна. Но по една и друга причина, тъй като тук не е момента да, да го обяснявам, нещата се случват по-бавно, но те ще се случат. Те ще се случат, защото пак тези качества, които преди малко ти описвах, те влизат в роля и в истинския живот. Това ли твоята голяма кауза в този момент? В момента да. В момента да. Тя е точно така кауза. Тя е кауза, която а, всички ние се бориме постоянно за нея и дори когато футболните хора, които следят това цялото нещо, Uh, така се чудят дали нещо се случва или не. Има застой. Ние продължаваме да работим по темата, uh, защото това, както казах, е мръсна битка и е тежка битка. И, за съжаление, стана битка. Беше състезание, беше надпревара, но в един момент се превърна в битка. И няма как. Трябва да знаеш и да можеш, uh, когато се случи този момент, и ти се бориш, да речеме, да кажем, с чудовища да внимаваш да не се превърнеш в такова. В такова. Но в същия момент ти трябва да имаш чудовището в себе си и да знаеш как да го контролираш, защото като се бориш с такива, ти на момент ти трябва да бъдеш такъв. Но пак да не станеш такъв. Той, той такъв баланс трябва да намериш, че като Имали... излезнеш да си, да си пак същия. Има ли моменти, в които се отчаиваш и си казваш, нищо не става. Да. Тук, нали, както всеки има малко или много понякога момент, да, който но... си казва, тук нещата не стават и не стават. Има, не? не мога да си позволя да си го кажа, въпреки че всички си хората, сме повече с негативно мислене на моменти. Такива негативни мислени връхлизат много, много пъти. Но, но тук вече се опитвам да си сложа дисциплина на себе си и да си кажа, няма как да не стане. Дори на в една секунда да си помисля, че не може да стане, си казвам веднага, няма как да не стане просто. Няма как да не стане. И не си позволявам да, да губа вяра, защото, както ти казах, това е кауза. И кауза, която се подкрепя от 99% от спортната общественост. И ние ще, ще продължаваме напред, докато нали, не се реши проблема и нещата не се променят, защото мина много време в футбола, говоря, в което просто нищо не се случва. И показателно е резултатите на националните ни клубния ни футбол, все наболили теми и проблеми, които няма да се оправят, разбира се, ето така, когато ние поема управлението, защото после ще бъде, ама господин Бербатов. Нали, казахте, че това, това, това ще стане. Много ми каза, когато. Да, разбира се, аз винаги Трябва съм... да го говорим. Аз съм реалист, но и съм оптимист и винаги се опитвам да си визуализирам нещата в главата, да си казвам, еди какво си, еди, що си, подготвям се за най-доброто. В същия, в същия момент мисля и за другия сценарий и там трябва да съм готов. Тоест, менажирам си в ума много, много сценарии. А колко е важно някакси да Помисли добре за намеренията си, защото всички правим някакви неща. Не говоря за това конкретно, говоря генерално да. за нещата. А, искаме да правим някакви неща, но много често дори не ги случваме, защото дълбоко в себе си намеренията ни не са много искрени спрямо нашите си ценности или това, което, както ти каза, нашата идея, това, което действително искаме да направим. Колко е важно да се вглеждаме в намеренията си с цел те да бъдат успешни? Защото ти правиш много неща. И със сигурност вярваш в тях. Да, така е. Като някаква лелка така се... Не, чакай да се опитам да, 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 да ти формулирам а, как точно да ти отговоря, защото... Малко абстрактен въпрос Дълъг. <питъл> да, да, да е нали знаеш че са моите въпроси? Искат ли сложни въпроси? Трябва да поработим върху въпросите, ти, да. <питъл> чакай, питай ме отначало. Вече го забавих. Да, формулирай го по по-различен начин. <сък> исках да... Защото напоследък си мисля за нашите намерения, нали, intention, всичко това, което правим, защото искаме да правим много неща, нали, супер много възможности, искаш да правиш това, това и това, искаш да си успешен това, това и това. Обаче, когато някакси намеренията ни не са а, формулирани и някакси в, в същината ни не са истини, спрямо нашите си ценности, нашите си разбирания, нашия си опит, много често те фейлват в процеса. А защо ги мислиш тогава изобщо? да ги правиш. Не, по- ами, защото той идва на първосигнално нещо, на първосигнално ниво, искам да направя това и това. Разбираш ли? И си мисля, колко е важно да се вглеждаме в намеренията си, за да успяваме да осъществиме нещо. А защо ще го мислиш, ако няма да искаш да го правиш? Защото има хора, които задълбават и обмислят, премислят всичко. Аз съм от тях. Затова има такъв Добре, въпрос. ама, това е, това е разсейване. И загуба на време. Еми, ми да, даде, ама пък кога, ако директно решиш нещо и тръгнеш да го правиш, без да са ти абсолютно изчистени. И докъде ще стигнеш? Именно, до никъде за това да според споръвам... мен. Това дори не е въпрос сега. Ма си не споделих ама нещо. Ама не проявяваме към виш, следващия. хора. И си права, защото това е, важно, това, е, това е важна тема. Защото на моменти, ако ти тръгнеш да преследваш това, което ти тук ще каза, емоционално, импулсивно, нещо ти е хрумнало и ти тръгнеш да го следваш, изхвърлиш енергията там. Ти може да изпуснеш момента за другото, което си много по-подготвена yes! от него. Хвана но... този въпрос редораве. И, и това е тънкия момент. И, и затова тук, може би, трябва да има малко спирачка, за да знаеш къде да отидеш. По-лесно е да се каже, отколкото да се направи, разбира се. И аз съм правил същите неща, но, но опита учи се казва. Но в същия момент, ако има някой, който пак е до тебе и ти даде едно рамо, или пак, ако ти самия не можеш да осъзнаеш това, нали, хубаво да се слушаш някой съвет. Защото иначе, гонейки дивото, то си остава другото, което си можело да успееш. Обаче, после като се върнеш към него, вече е твърде късно, момента е изчезнал. И ти какво става от два стола на земята? И кой е виновен после? Само ти. Най-често е така, да. Ако можеш да си признаеш, че ти си виновен, ако не ще хвърлиш вината върху някой друг. Такива сме хората, в принцип. Ти си имаш фундация, с която а, откриваш талантливи деца, помагаш на талантливи деца. Да. Ще колко ни... години ми е фундацията? 10. Приключваме с интервюто. Приключваме... Кажи ни колко. колко... 16. Вау! 16. На колко си била ти? Млада съм била. Аз знам за твоята фундация, но не знаех, че на цели 16 години. 16 години. И като се замисля, съм толкова горд от това, което. Направихме, защото го направихме, не го направих аз. И тук влиза момента, в който като имаш добри и правилните хора около себе си, в правилния момент и дойде тази възможност и ти я хващаш. И аз така имах късмета да, да работя с човек още от едно време, не срещна пътищата, и тя в последствие е директор на моята фундация вече 16 години и е така седиш, брейнсторваш, говориш си, разменяш идеи, какво мога да се направи, какво така. И то в един момент е така се ражда идеята и ти като си готов и подготвен и с правилния екип около себе си, ще, ще я направиш. И такава беше и ситуацията. И вече 16 години подкрепяме а, талантливите деца в областите изкуства, наука и спорт. Даваме стипендии, връчваме награди всяка година а, и децата се развиват. Световни олимпийски шампиони, цигуари, пианисти, футболисти няма. Мисля, от хората някой път ме питат. А защо си избягалото, защото защото за няма, няма как да се случи, тъй като там са Изкуства наука и спорт, да. а, но спортистите са предимно а, от други, всички, други, а, всички други видове спорт, само не футбол, защото няма как да стане в футбол, ти, не, цял отбор няма как да се номинира, защото там се номинират. Но пък ти правиш нещо друго за български футбол, тъй че... Тър... А, точно така, започвам се да, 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 да се разгранича малко и да, да, да обръщам внимание на, на много други талантливи деца, които има в, в, в България и това вече, както казах, 16 години, запомни го, 16 години. Връчваме награди, връчваме награди. 16. Подкрепваме децата, защото талант колкото искаш. Но! Тъй като животът труден, гаден, несправедлив на моменти и някои дете може да има проблем в семейството, родителите да се развеждат, битови проблеми, недостиг на пари. При някаква тъпа ситуация. Ние сме там, ако може да помогнем с каквото и да е да ги насочим в правилната посока, да платиме за участие на някоя олимпиада, няко състезание на каквото и да е. Разбира се, де децата знаят изискванията ми. Отиваш, се връщаш с първо място. Ако не се върнеш с първо място, трябва да се поговорим в последствие. Значи нещо най както трябва. А, и аз говоря с тях като с възрастни, защото наистина казвам ти, има деца, които са постигнали толкова много за крехката си възраст, колкото един възрастен човек никога няма да постигне. Аз имам един въпрос. Не е ли гоненето на резултата в един момент а, малко токсично? И това е нещо, което аз също го имах от спорта. Виждам, че и ти. Не, аз не го приемам така. А, ти имаш право. А, просто защото много често нали, ти се а, гониш някакъв резултат. Mm -hmm. И ти правиш всичко за този конкретен резултат. И това спокойно си го пренасяш в живота извън спорта. Това много пречи на нещо, което каза по-рано, именно да се наслаждаваме на пътя. Това буквално ти изяжда на от пътя, защото особено ако не дай си Боже, да го посимеш този резултат, нали, ти изобщо не виждаш. Да, обаче, като аз съм до тебе. И ти, като не успееш да го направиш, тогава е много важно аз какво ще ти кажа. Какво казваш? Ето, аз съм едно не успила. И да, много е важен този така, момент. Така, а е какво важно? би ми казал, за да... Ако... Аз съм изключително резултато ориентира, нали, и не ми харесва, това, е, това е нещо, което ми пречи, искам да променя, не става с магическа пръчка. Какво би ме посъветвал, каза, че мислиш ако... по различен начин? Ми, разбира се, ако... Няколко са факторите. Ако детето отиде на олимпиада, състезание и се върне, примерно, на второ място, трето, четвърто и така нататък, не е успял да осъществи мечтата си да постигне успех за първото място. Най-важното е как се чувства самото дете. Дали е разочаровано, дали знае през какво е минало, дали е дал всичко от себе си. Ти като го видиш, родителите го виждат най-вече. Затова и ролята на родителите в случая е жизненно важна. Как ще го подкрепят, какво те ще му кажат, как ще реагират. Дали ще му скъстрят, дали ще му викат, защото не е дал всичко, дали ще го поощрят, ще каже, да, другия път. Впоследствие, когато аз имам възможност да ги видя тези деца, се опитвам да бъда баланса, хем да говоря с тях като възрастни, хем да ги успокоя, знаейки, че те са дали всичко от себе си, да се опитам да ги манипулирам за добро. Както с мен са правили моите тренировки. За добро. Абсолютно. Мен също са ми манипулирали, а, за да мога да, да разбера, а, дори в моментите, на които съм бил много паднал, че има следващ път. Че има, следващ път, нали? и че има някаква същина в това нещо. Да. В Те сега растат и се развиват. Ще трупат много грешки и разочарования, ще падат, че стават. И тези навици трябва да бъдат изградени. Но също време трябва да знаят, че чрез спорта ще научат на дисциплината, а, волата за успех, която също е важна, амбицията. Това носи лека токсичност, което ти каза, но ако се балансира по правилния начин. И ако имаш правилния човек до себе си, за да, за да прави този баланс, ще бъдеш, окей. ще бъдеш окей. Но пак зависи от, от всеки е строго индивидуално. Някой наистина, както и аз бях по едно време в началото на кариерата, си когато аз изгубих матч или не бях карал гол. Абе, нещо не вървеш както трябва. Аз се затварах в една стая. Толкова. Е апартамента. Тъмна. Ми. Приятна е тази стая. Да, Тъмна. <laughs> не смете затворили на лошади. <laughs> Всичко ми беше тъмно. Всичко им беше криво, целият свят им беше виновен, а също време знаем, че аз сам съм си виновен. И докато не си пресъздам целият матч в главата ми, къде съм грешил, какво трябваше да направя по-добре, какво трябва да направя следващия матч, за да стане по-добре, не проговарях на никой. Разбира се, това носи след себе си товар. Да, да, обаче това приятели... начин да се справиш. Аз пък мисля, че е супер важно да оставаме и така на смее с себе си. Много малко хора го правят. Да, но на това води товар след себе си и тежест, защото натоварва. Страшно много натоварва. Те били и хората около теб? И мен, което го съзнавам в последствие, и хората най-вече около мен, когато са били в дадения момент. Приятели, семейство а, и така нататък. Защото ако те не могат да разберат, че ти го правиш това, защото искаш да си толкова добър, за да не разочароваш тях, защото те те гледат, нали, по-трудно ще, ще, ще знаят какво се случва. И те ще го приемат лично. Ако разбират всичко през какво ще кажат да, трябва му спейс, дай му малко време, той знае какво да направи. Ама това ако е бил начинът по който ти се справиш, те в един момент се знаели, че това е твоя начин да преодолееш нещата? След време, след време. Като го виеш първия път и кажеш, какво му стана този, той не е нормален. Не, кога, защото вече ти не си спортист. Хората около тебе, ако са извън спорта, те не могат да осъзнат си кат. Чакай бе, чакай бе. А не мислиш ли, че е извън спорта? Изобщо в живота хората трябва малко е, така, да се затваряме понякога. Нали, образно казвам, не е задължително да, се подключ, да, се, да Да се затваряме в тъмни стаи, но просто наистина е така да оставаме много на сурово със себе си. Защото аз пък имам чувство, че много малко хора се осмеляват да го правят. Не знам, защото понякога ние страхи от нас самите. Mm -hmm. И а, когато не го правим, някакси не okay, е окей да. Съм, защото това било част от моя успех. Аз мога и сега. И преди, когато играех, ето тук ако ме оставиш в една стая затворен, с един телевизор да речем и аз гона някаква цел, аз ще ми бъде чудесно, защото аз знам, че имам цел и я гона и ми е по-важно да, да хвана целта, отколкото къде се намирам, какво, какво правя и така нататък. Тоест аз съм си самодостатъчен. Бил съм, продължавам да съм. И нямам проблем с това. И това ми е помогнало в много тежки моменти. Пак казвам, обаче е натоварващо. И това беше моя начин. И но ми е помогнал да избегна много изкушения, много проблеми, много грешни решения. И ме е спасило от много грешни хора същото време. И по този начин сигурно съм си изострил интуицията а, и това как виждам живота, може би. И това са все още въпроси, върху които разсъждавам. Дали съм постъпвал правилно или неправилно и така нататък. Но, съм съгласен с тебе, а, но някои хора или е страх от самотата, или е страх от самите себе си, или да си признаят какво всъщност се случва. А по този начин ли си отвали се твоите граници, нали? Някак си темата за границите много ме интересува yeah. в това време, защото ми е много трудно да си ги изграждам в себе си, така. А, не да, да се отбранявам, нали, от хората, а по-скоро да имам някаква, както се казва, хигиена на личното пространство. А пък при тебе сякаш са, ти много държиш на това. Например, ти си един от много малкото, а, нестина, първо от много малкото, наистина, успешни футболисти, но тези, които успяват да съхранят личния си живот, да го капсулират, да го оставят далеч от изобщо погледа на хората. Нали? Ма да, защото. И това е едното. И смисъл говоря, нали, аз не на те познавам така добре, но виждам, че си човек, който си ги изградил тия неща и може би точно това ма, в, възможността да, да останеш на семейство с си и да можеш да го правиш, ма, може би за това. Да, изградиш тези неща, а отнема време и отнема... Ще да кажа, ти го обясня, за да ме разбереш. Моя успех, който аз съм постигнал, е... си е мой успех. Аз съм си го извоювал с двата ми крака, с главата си, с изборите, които съм направил. И когато някой търси да, да заснеме този успех или да го отрази, той трябва да го отразява само чрез мене. Не чрез децата ми, жените, жената, майка ми, баща ми, роднини и така нататък. Тъй като а, те са, са друга част. Но успеха и, те, и ти не трябва да ги натоварваш с това. Ти трябва да отидеш към човека, който е направил успеха, който си го е изградил. И по този начин аз във случая предпазвам хората, които са около мен е най-близките, от това да не бъдат отразявани или показвани, защото не това е целта. Пък и те са си... Да, но... Всеки, минал, всеки може би с нещо е допринесъл. Въпреки че аз много така не ги виждам нещата. Всеки има някаква роля, най-вероятно. да, да. Сега аз тук малко по-различно мисля от нещата. Има някаква роля, каквато и да е, родители и така нататък, всички тези неща. Окей, okay, но това спира в един момент. Там нататък ти си правиш твоите избори в живота, които ти носят някакъв успех или неуспех. Но, ти ни го няма, не виждаш мене да взема децата ми и да ги носа. Е, са тук да ги докарам в подкаста и да кажа, ай, снимай ги, защото носят моята фамилия. Ма те нищо не са направили. Те нямат успех. Те не са успешни. Те носят моята фамилия само. Те нямат право да се показват по телевизията, защото нищо не са постигнали. Нищо. Когато постигнат някой ден, ако постигнат, ти и си гради твой успех. Няма да ме видиш мене до тебе, аз ще подкрепям сянка. Но това е твой успех, това е твой спотлайт, твоята светлина. Mm. Заповядай. А не тук, а не тук а да ги нося с мене или пък доли да за семейството ми и да ги показвам и ги като панирски мечки. Защо? Това никога не съм го разбирал. Това винаги е било много странно и чуждо. Звучи егоистично, малко, даже дори много, но аз така виждам. Аз че... мисля, че пък напротив, мисля, че личният живот трябва да си седи в за да си бъде личен, той трябва да седи. Не, не всеки разбира нещата по такъв начин. Факт. Нали, много така хора е. се изкушават от светлината, прожекторите, от това да ги показват, от суетата. Нали. Всички сме минали, Аз съм минал през този период и така нататък. Но колкото по-бързо го осъзнаеш, толкова по-добре ще според мен ще е задания човек. Не всички го осъзнават. Uh, и и, и някои продължават да търсят този спотлайт, просто защото това им харесва. Няма лошо, Всеки пак избори. Зависи как ще, ще направиш изборите. Мога ли да ти дам един финален въпрос? <laughs> сега ще е да говорим. Помисли си дали е финален. Може да от него да дойде други, искам да, един конкретен, защото сега говори за успеха и защо говорим за успеха. Да. Uh, по какъв начин идеята ти за успеха се променила? спрямо тогава, когато си бил активен футболист и спрямо сега, когато правиш различни неща с времето си? Ами, може би сега... Всъщност, какво е успех? Да, какво е за теб? Какво е за теб? За всеки е нещо. Искам да ти кажа, че да, при мен е се... Преди за мен успеха беше задължително пречупен през призмата на спорта. А, аз да кажем да съм първа, да съм си покрила норматива за голямо състезание. Виж, в това се изразяваше, иначе не съм успешна, не ставам, не, Точно, тотално. Да. Сега го търся, защото съм в този преход, дето си говорихме по-рано, който намирам себе си след спорта. И още си търся моето място, моето съвсем призвание, и ми е много трудно да, да преценя какво успех е успеха за мен. Може би той. Успеха е различен в различните етапи на живота на всеки човек. Успехът също при мен се покрива с това, което ти каза. С спортната ми кариера успеха беше за мен да достигна върха на планината си. Достигна го. Това беше успеха. най големият успех за мен. Впоследствие, след като свърших с активната кариера, този успех заминава в витрината, в миналото. След това. витрината това беше много добре. <laughs> да, след това трябва да града нов успех в нещо друго. Обаче, кое е това друго? Успешен родител, успешен ръководител на фундация успешен лидер, успешен пример, успешен като човек. Те са много. И ти трябва да ги жонглираш тях. Ако държиш на тях. Следователно, те са много тези варианти, в които трябва да си успешен по твоя си начин, зависимо с какво разбираш това, разбира се, и да се опиташ да ги правиш. И аз точно това се опитвам да правя в момента. А, правим интервю в момента, момента с теб, подкаст, надявам се да бъде успешно, по начинът по който аз говоря и разсъждавам. То е успешно, защото си говорим и на нас ни е хубаво, тъй че ето, успех, ето. Надява, да, но също време следва следващата част, когато се чуе и се види дали ще донесе нужния успех от това, което съм казал и дали някой ще го чуе и ще си го преведе и ще го приеме както трябва. Да, обаче това вече не е в твоите... Не, но, но ми е интересно, защото целта на един човек, който има някакво влияние, също време е да разпространява някакво съобщение, което той мисли, че е правилно, и да се надява, че ще бъде чуто. И да бъде реализирано. И ако види, че се реализира, и децата не пушат, не пият, не взимат наркотици, не взимат райски газ. Не знам дали това значи ще, ще стане от този подкаст. <сък> не знам дали ще откажем децата от всичко. Не, най-вероятно пък... не, защото ето сега, примерно, твой подкаст има специална аудитория, сигурно, нали? Ами да, да. Всеки си работи в неговата си аудитория. Абсолютно е така. И въпреки това, си мисля, че когато има такава възможност, аз пак трябва да използвам, дори малко деца да гледат и изобщо да не ги гледат това, аз пак трябва да кажа това, което казвам, защото може някой родител да го види това, което аз казвам. Приятел твой, ти и вие да го предадете нататък. Той е същото. Добре, разкажи, коя, може би, в момента водещата ти роля? Водещата ми роля? Може, може би, тази на родител. Това и е е... Винаги... Да, когато е, децата ти се... Когато получиш децата... Децата са дар. Когато станеш родител, разбира се, автоматично това се превръща в е, роля, която няма как да избягаш. Да. Ця. Ясно, че в момента някой избягва от тази роля. Какъв е живота? Но понякога някой не приемат, че трябва да влязат в тази роля. Да, ряда. точно така. Въпросът ми е, какво значи успеха в този контекст? Какво лично за теб... На баща ли? Uh, да, да. Какво би oh. те направил успешен баща? Карин. Трудно ли? Не е Карин каза. Да. Кари, <същи> да им кажеш историята за Митко после също по някоя време. <същи> Ти да им разкажа за Карин. <същи> Карин и Митко. <същи> <същи> баща. Ми това е много трудна професия <същи> и работа. Много приятна, също време, но много трудна. Хората не трябва да се залъгват. Yes. Абсолютно. Da, Аз съм може много ви. откровен в тези наболели теми за бащинство, за деца, защото хората трябва да бъдат реалисти и да знаят, че родителството, бащинството си идва с всичките предизвикателства, които носи след себе си. Мен не може да ме, да ме слушат толкова много хора, да ме харесват по света и така нататък, но те кажа нещо на дъщерите си. Те казват, тате, ти нищо не знаеш и нищо не разбираш. Тоест, аз се бора с абсолютно същите проблеми, с които се бори един родител. Абсолютно същите. Аз също искам помощ. Аз крещя за помощ на моменти. <съща> нали, помогнете ми, кое е правилното да направя. Колебая се някой път, какво, кое, кое, какво наистина трябва да направя. Дали съм направил правилното нещо. Дали направих грешното нещо говоря с децата си, разбира се, особено с голямата ми дъщеря, която вече тресе голям пубертет, както и всичките нейни връзници. Но, но никога не се предавам там, защото искам да знам и се надявам, че е така, че колкото и да говори, да съм досаден на моменти, нещо влиза в главата на децата ми и, и, и ги гради под някаква форма. Те ще си правят своите избори и своите грешки, както и много грешки са допускали до момента, много грешки. <сък> Чак те я, че толкова много грешки. Много, много, грешки и аз на моменти много се ядосвам, защото им казвам, добре, бе, тате, аз говоря ни неща, обяснявам, не така и ти правиш съвсем различно. А ти от кои родители си? Тези, които казват, това е лошо, това е хубаво, това прави, или от тези, които оставят а, ти сам да се опариш, както се казва, <сък> и след това говорят, или от тези, които водят дълги разговори, обяснявайки. Зависи от грешката. И от ситуацията, сигурно. Най-вече от грешката. Защото, както преди малко ти казах няколко пъти, има очевидни грешки, които няма какво да ти обяснявам. Те се знаят, че са грешки. Наркотици, алкохол, цигари и всичките производни на това тъпо нещо. Какво има толкова да се обяснява? Примери, колкото искаш по света, като цъкнеш Google, Instagram, Facebook, там и всичките тези истории, ти можеш да видиш последиците от това цялото нещо. От крайността на това цялото нещо. Да, ама... Има много хора, които. Пият. Не, не, не. Чаша не, вива. Не, не, моля ти се. И okay? Това а, говорим за големи хора. Да, говорим Тока, за големи говорим хора, за не за деца. деца разбира се. Които са подрастващи и сега градат навиците си. Ето, да. Като изград... направиш един навик и го градиш сега, и ти ако свикнеш на него, ти толкова трудно ще ти бъде да излезеш от този навик в последствие, когато осъзнаеш, че не трябва да го правиш. И тогава живота ще стане по-труден. Защото ти трябва да се бориш, за да, да излезеш от този навик наркозависими, цигарозависими, алкохолозависими и тем подобни. И то живота не само твоя се осложнява на родители, на приятели, на хората около тебе. И ето и грешките, тези грешки, които са очевидни и големи и тежки, са там, те се виждат. Аз ги говоря на моите деца, но в същото време казвам, добре, аз дори няма нужда да ви обяснявам за да те, те са важни и очевидни, Ти хора има около вас, които страдат от тези грешки. Ти защо искаш да го правиш? Какво обясни ми и ми дай адекватен отговор? Моля ти, се, дай ми адекватен отговор. Няма отговор, разбира се. Ми не знам. Едно от най-големите глупости, които едно дете може да направи, е да се опита да се хареса на всички. Защото те ще го помислят за not cool. Че не е да. готин. И ти да се представиш колко си готин и да се впишеш в средата там, където пушат, пият и така нататък, ти ще направиш същото нещо. Само и само за да се харесаш което е абсурдно. Абсурдно. Ти трябва... И тук е в тънки момент, в който те градат тези навици. На устояване на тези неща, на характер. И аз това се опитвам да им кажа. И пак изхождам отличен опит. Аз едно време моите приятели ходях по дискотеки, пушиха и пиеха. Обаче, караха ми мен и аз казвам, ама не, не искам. И те ми се смееха. Обаче аз... Все им беше това. Ма смейте ми се. Не, още аз ще има да тренирам и да играя матч. И ето тук е момента, в който когато намериш това, което обичаш да правиш от ранна възраст и си фокусиран в него, то ще спаси от пиенето, пушенето и дискотеките. Айде, дискотеките, да речем, и всеки ще отиде. Ма тези другите вредните навици ще те спаси, защото ти ще си фокусиран в това и няма време да се разката, раз, размотваш наляво надясно. И те са толкова очевидни тези неща и на моменти дори като клишета, защото много хора са минали през тях. Много хора. И в същия момент, като видя някой дете да прави същите неща и си казвам, добре, бе, прави малките грешки. Малките грешки, които са нормални за растежа ти. Обаче тези големите, от които на момент ти не мога да излезнеш и ти свършва живота преди да започна, това не мога да го приема. Не мога. Това е глупост. Сякаш, знаеш ли какво? Сякаш това е твоята кауза. Ето как го усещам, като, като те чувам, как говориш с, може би, защото все пак си в ролята на родител и то в момент, в който е така доста uh, интересен момент. Всички сме били тинейджери. Uh, но сякаш, Твоите кауда изцяло това да насочиш децата към, към някакъв по-добър ами, път. Е вързан... Ей така някакси, като те виждам, че това е темата, която най-долу да, да, говориш. Най Особено като бомбар. говориш... го говоря, защото ме дразнат <laughs> определена част от uh, процента подрастващи, защото има много талантливи. Аз работя с тях. В фундацията. Да. А има и толкова други талантливи, които по една или друга причина не сме ги видяли, не сме ги докоснали. Много талантливи, които пият, пушат и ходят и, и по дискотеки. А са много талантливи. Обаче правят грешните избори. И това може да им съсипе живота. И после само ще гледат назад и ще цъкат с езици, ще съжаляват. Ама аз мисля, че когато реално го изкарваш това послание, мисля, че това трябва да бъде насочено и към родителите, защото те са една много важна част, що се отнася Но до... Най-важната. Абсолютно. Особено докато са млади и докато някак си се... Защото всички сме били в тази роля. Аз също съм била тинежерка. Много, ми... много съм искала да бъда харесвана много съм искала да се впиша и всеки минава през това. Еми, аз съм била тинейджър, да не говорим, че сега така различничка за стандарти на хъжи витър. Ти минава в друга сфера вече. Въпросът е, че смисъл това е, всяко едно дете според мен го има това и когато... Не съм съгласен. Повечето го имат, определена част го нямат, защото аз визирам себе си. Аз никой не съм искал да се харесвам, никой нито се вписвам някъде. Аз имах цел, Открих я от ранна възраст. Е, да, обаче ти си, ти си имал цел от ранна възраст и си знаел каква е. Нали? Това не всеки а, толкова рано успява да намери не, не, своето а, как? призвание. Има, има много такива примери. Има Имам много, но има и много такива, които не могат толкова бързо да се ориентират. Да, но, знаеш те са толкова съвкупно са толкова неща, защото някой ще я намери тази цел от ранна възраст, ще тръгне по нея. Обаче средата в която той се подвизава ще го промени. Ще го промени и той ще загуби таланта си и ще се пропилее. Е това ще е жалкото. Това ли е съобщението, което искаш да чуят хората? И защото искам да, да, да смисля да завършим с нещо, което да не е само за децата. Ще ми се и... те са най-важни, ами, И Ами и възрастните също са важни. Всички са важни. Нали? В един момент възрастните стават родителите на тия деца. Ако те не могат да, но... да ги оформят, нали? Виж, ти ще ме разбереш, като станеш родител. Ако, да, всеки си има на избор всъщност. справа се. Но, важни са родителите. Но света, в който живеем, в момента е различен. Децата се водят от други примери. Преди малко го коментирахме. И избират кой да следват. Те вкъщи могат да ти говорят много неща, ти да кимаш с глава и в същото време да правиш съвсем различно нещо. И тъй като в днешно време децата по-бързо момчетата възмъжават, да речеме, момичетата стават по-бързо по жени, а, а, някакси по-бързо се развиват и те бързат да пораснат. Те бързат да някъде. Аз знам за къде бързат, всъщност. Бързат да пораснат а, и това ги кара да следват други примери, а не семейните. Което е, нали, на моменти на моменти дори е правилно, защото да, може да имаш проблеми вкъщи да. и знаеме битовизми, караници и така нататък. А, и за това е много важно, когато имаме тази трибуна, да се опитваме да използваме по правилния начин знаеш колко малко ме вълнува, ако някой дете спре да ме харесва, само защото съм му направил забележка. Ама аз ще му направя правилната забележка. Както беше случая с момчета от баба. Нали го видя това? Видя го, да. То сигурно харесвало ме, обаче вече не ме харесва. Защото съм му направил забележка. И то, защото е момче, съм му направил по-грубо. Ако беше момиче, ще е по различен начин. Само, че ти си момче. Ти трябва да мога да търпиш. И съм ти направил така. Обаче сега то сигурно си вика или ме псува, или да, да ме хареса. Да. Той е по. А, така. Само, че аз знаеки, че съм направил правилната забележка, ми съм му помогнал и той ще го съзнае в последствие това нещо, се ми е тази дали ще ме харесва или не. Аз знам, че съм ти помогнал. Ти ще го разбереш по-късно там на времето. А ако не го разбереш, ще видиме къде ще стигнеш. Нали? Но винаги, винаги, трябва да се опитваме, като видим някакви такива неща, особено при подрастващите, които са по-бурни, по-самонадеяни, по-нахакани, да се опитваме да им помогнем къде с добра дума, къде е малко по-остро, къде с някакъв пример, да им покажем какво -що. Да се опитаме да ги, да ги вкараме в правилния път. Да, някой няма да го разберат. Някой ще дигнат тази така ръка и ще кажат, бей от Защото, нали знаеш, България, знаеш кое е най-разпространения жест? Бегай от тук. Не. България най не, не жест, а най е не жеста, позиция. Знаеш коя е най-разпространената? Ето тази. Е, тази позиция, е. България е най-разпространената сред мъжете, по-малък процент от жените, защото всички, всички, като се качат на кой, си мислят, че са супермени. ето така, и с лошия поглед, и си мислят, че са на върха. И ето такива примери, и то така ти формира мисленото в един момент. Следващия най-развития жест в България е този. Е, този, айде, вегай. Е, така. Има един по-краен друг, ама няма да го показвам. По същия начин. Ето, това ето са такива жестове, които, които просто... Ти като ги видиш и разбираш, че средата не е както трябва. Че средата е болна? Болна, може би малко тежка дума в случая. Може би, може би страда средата. Средата страда. И трябва да се опитаме да и да помогнем. Няма да стане някой път. Някоя среда, тя ще стане същата. Но трябва поне да се опитаме другите да се опитаме да, да ги на, на, наставляваме в правилната посока. Особено подрастващите. Родителите също, те са част от цялото нещо. Но, но болните амбиции на родителите също са голям проблем. Аз ходам мачове на детски мачове, посещавам, виждам и, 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 и виждам с каква агресия, с каква злоба, те, те коментират, викат, подвикат, псуват. Ето това е токсичността, която те гонат резултатите. Тоест, те ги гонат. По, по грешния начин. Айде бе, се Да не да говорим, че да гониш резултат през някой друг е още пък по, по... Точно така, за да може да изпълни той твоите мечта за нещо си. И това е много тежко за едно дете. Докато Ти пак можеш да гониш, по обаче по различен начин, с различна мотивация, да бъдеш пушван и, и, и бутан, а, за да можеш да покоряваш. Докато това, което тук виждам повечето родители да правят е, това е токсичността, защото те изразяват по много гаден начин по много, по груп начин. И по този начин децата попиват и те започват да се държат така. Но това няма да ги доведе до успеха. Няма. И колкото и не скромно да звучи, аз се опитвам да им покажа и да кажа, виж, аз тръгнах от където си ти и стигнах където стигнах. Абе, чуй ме, бе, вземи нещо, може да ти помогне. Нали, искаш, и аз нарочно давам много, много тъпи примери, давам. Ама те такива примери влияят. Нали искаш да караш като моята кола? Е, аз карам Бентли. Нали това те впечатлява едно, като ме видиш и така... Ма ти знаеш аз как съм стигнал до там. Искаш ли да ти кажа, защото аз не съм се събудил и е така да ми е паднало. Аз съм се трудил, ставал, падал и пак падал и пак падал и така нататък, за да, да стигна до тук. Нали, да разбери как съм достигнал до там. И то отнема време. И ще ти е по-вкусно и по-сладко накрая. И ако някой има желание да ме чуе или да бъде научен, ще бъде научен. Който не иска да чуе, той той всъщност се избира. Но въпреки това, аз пак правя опити. Да се бутам някъде, където дори не искат да ме чуят. Досадно е на моменти, но когато забележиш потенциал някъде, може би е нещо като длъжен си да опиташ да му помогнеш. Де да знам, сигурно. Това е много хубава роля, която си взел и съм надявам повече... Не, в смисъл, много ми се иска повече спортисти да взема такава Явна роля за, за неща не е толкова често срещано. В България говоря, нали? Не, не сигурно има но... и много такива примери, които действат в своите си региони. И то по различен начин, нали? Всеки има своя, своя да начин не. да преведе посланието. Не. Много, много е хубаво, когато видиш един човек да е, как да кажа, въвлечен и въвлечен, и, въвлечен истински в нещо и да предава своя пример, но много да, да иска да го предаде по правилния начин. И, а, аз, макар да не съм дете вече, не, има малка мен. Оценявам всичко това, което правиш и казваш. И а, не знам моята аудитория, доколко е детска, но съм сигурна, че е много родителска. Ами, да, да, точно така. И но, а, се да а, Цялото всичко това, което правиш и казваш, е. А, много яко. Ето ще се изрази по един тинейджерски начин. Много а, яко. Ма това, е между другото, а, като говориш тинейджери, ти трябва да се опиташ да говориш техния език. Да, нали, за да мога да предадеш съобщението. И аз това се опитвам да правя на моменти, но не мога да толерирам невъзпитанието или келешлъка под някаква форма, когато е така поднесен малко гаменски. Тъй като аз съм минал по този път, аз ги знам всичките номерца и трикчета на момчетата най-вече. И е, сега да дам пример. Пога има предвид под невъзпитано. Отивам един път да взимам дъщеря ми, от някъде там събрали някаква компания, слизам, и някой там от момчетата, е, мите, какво става? И аз сега отивам и му казвам, не се сега да питам нещо. Ти набор ли си ми? Е, ако не знаят какво е набор, ти на моите години ли си? Не, еми. Как ми викаш мите? Ти майка ли си ми, баща ли си ми, какъв си ми ти да ми казваш мите на мене? Знам, че искаш да впечатлиш приятелите си, които гледат, сигурно за да покажеш някаква близост с мене. Но не това е начина. Има друг начин. Не трябва да покажеш уважение. И аз ще отвърна с уважение. И той се опитвам се да им, да, да им влезна в положение, защото аз знам защо го прави правилно това момче. Да покаже на останалите колко е готин и колко е такъв уверен и ще каже, е, виж кошка на Бербатов, е, те. Разбираш? Разбирам го. Но в същия момент отивам и му казвам кое е правилното. Ако ме разбере, супер. Ако не ме разбере, друг път може и шамар да отнесе. Защото е момче. Защото трябва да се научи. Ето такива примери, те са ми интересни на мене. Аз обичам да влизам в диалог с, с моето поколение да ми обясни, ама обективно да ми обясни нещо. И да ме убеди. Може аз да греша. Просто убеди ме, убеди ме. Убеди ме, що пушики цигара, ще ставиш по-хубав или по-умен. А убеди ме. Ето такива и ги провокирам. Нарочно ги провокирам. Да видя да, какво ще ми каже. Защото наистина има много, които много бързо мислят. Ако ще на е едно такова, как се казва, улично мислене, такъв тарикаток имат. И веднага ще се опитат да те, да те убедят. И това също ми е интересно. И ти виждаш там има един талант, който е такъв а, груп, скрит някъде и го има обаче. И той е замаскиран там от това тази несигурност, която се изразява чрез това. Е, мите, има е, тук и така нещо. Е, е, е такива е истории, които на мен са ми интересни. <къв> Наистина, те са, ако вникнеш и такова, ще, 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 ще го разбереш. А, и не, не само защото аз съм бил на тяхно място. Ти също си минала по този път, т.е. това, което те правят... Не ни е чуждо. Не, не ни е чуждо, въпреки, че... Аз не съм го правил, но сме го виждали. Сме виждали сме където... го, да. И ето аз ти давам пример със себе си, как аз съм го избягнал това цялото нещо и не ми е той т.е. помогнало ми е, за да стигне където се стигна. И ти, ако не искаш да вземеш пример от мене, за да можеш да построиш живота си както трябва в последствие, начин, Чая да ви коя дума да измисля. <artic> аз ще ми чакам да допълнам, чак да изчаквам. Не Искам да ти прекъсвам мисълта. Не, то дори не е да прекъсвам. Да, разбрахте. Значи не искаш да бъдеш научен, ако трябва да се дадеш по друг начин. Или просто не си, не си дораснал до това ниво все още, да, да ме разбереш. Но аз пак ще опитам в последствие. След време, може би. Може би никога не трябва да спираш да опитваш. Ами сигурно да. Сигурно може би твоята роля. В момента е такава и това е. Да, да а, така, е, така е, това е. Обаче това е роля, трябва да бъде роля на всички, роди, които сме родители. И на, на всички, които са. А, модели за поддържание. по Модели за А всички Точно. сме под някаква форма. Точно. Модели за поддържане. Тоест, това е малко роля на всички. Съгласен съм. Много ти благодаря, че беше мой гост. Това ли беше? Как ще от е това? Това, може би, ми един от най-дългите подкасти в света. Ти имаш ли зона за колата? Час и... колко сега? Час и 10 ли? Колко е станало? Значи, Митко има сериозна работа. Друг Митко. А, друг Митко, добре. Не, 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 не. Този, който ще ми монтира епизода. Много ти благодаря, че беше мой гости, че започнахме по този начин. Този сезон, айде така да го нарека. А, за мен беше много... И яко и готино на тинейджърски. Изобщо да разговарям с тебе. И, а, благодаря, че сподели с нас твоята мъдрост. лична. Мъдрост. Мисля че, мисля, че да. Мисля, че да. Значи, дано ти тръгне сезона, на теб, на екипа ти. По готин, колко начин. димитри <laughs> има, Как да, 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 да не да, да Дано тръгне както трябва и дано всъщност хората, които каниш, а, заслужава да бъдат поканени и да има какво наистина да кажат. Наистина да има какво да кажат и да го действат и да водят с пример и да се предаде нататък, предполагам. Знаеш така се казва този епизод, без да съм си казва. Предай нататък и ти така завърши. Сериозно? Кълна се. Ето. А, Виж, предай нататък. Но не съм ти казвала. Иго hey значи, значи сме, сме били на една вълна през цялото време. Абсолютно да. Благодаря ви на вас, а, мили хора, че слушате, подкрепяте. Uh, споделяте този подкаст. Посланията тук са важни, uh, защото гостите не са случайни. Uh, ако този подкаст ви харесва, разбира се, споделете го с някой, uh, който би, на който би му бил полезен. И ще се виждам отново с, с хубаво съдържание. Надявам се за вас. До нови срещи!